Здравейте и добре дошли в поредния епизод на Дигитален наръчник на управителя. Днес гост ми е, може би, една от най-колоритните личности в спортната сфера, а именно Георги Георгиев. Здравей, представи се. Аз ще разкажа защо. Георги си Георги. Се казвам, направо хобито си професия, забавлявам се. Това също е риск да направиш в хобито си професия, защото поне веднъж месечно си намразваш хобито. Така че това съм аз. Георги Георгиев е представител на Макрон Италия. В момента облича националния отбор на България, ЦСКА София, Ботев Пловдив, доколкото знам още други професионални отбори. Черно море, Варна, Черно море отскоро, да. Разкажи малко повече как успя да се докажеш пред такива огромни реално клиенти, как успя да реално да наложиш марката Макрон в България само за 5 години, дори не знам за какъв период от време, но в момента виждаме всеки ден качествен отбор, че е с тази марка именно благодарение на вас. Всъщност годините са 7. Реално контакта ми с марката е от преди 15 години. В ония момент анализа ми тогава показа, че българският пазар не беше готов за ценовите нива на Макрон от това време, а и може би Макрон още не беше вдигнал нивото си, където е сега. Преди 7 години започнах работата с Макрон. Практически, въпреки че бях 6-тия партньор на Макрон в България, оборотите бяха много ниски на фирмата като цяло, продажби в България. И беше къртовска работа. Аз лично, като ние се познаваме покрай друг проект, в който аз съм част, Вамбус, реално там сме си партнирали с марката Zeus, може би тогава представлявахте Живова. Аз си спомням, че Макрон ги имаше на пазара, но някакси не можеха да пресъздадат това качество, което беше Макрон. Не можеха да го продадат като идея. Може би това, което вие имате като тип опит в тази спортна сфера, ви помогна да го наложите. Значи, двустранни са плюсовете, както от наша страна, така и от страна на Макрон. Макрон много израсна за последните 7-8 години. Така че си помогнахме взаимно. Началото беше много трудно, тъй като 3 години и половина работехме без никакъв реален резултат. Първият ни договор с голям клуб беше с Левски. Подписахме го малко преди Коледа, 2019 мисля, че беше. И да, имаше фиаско, което и по медиите може би показва. И Васил Бошков го изгониха януари месец. Договора влезе в сила от 1 юни и на 1 юли ме уведомиха, че не искат да изпълнят договора си. Това е дълга тема, тежка тема, популярна тема. Няма да я засягам. Мога много да говоря защо и как. Всъщност, само на нещо ще кажа. С поглед назад в годините, смея да твърда, че човека, който обра Пешкира, беше използван. Да, и тук слагам точката. Да приключим тук темата. Да. Сега, вече 7 години по-късно, откакто ние започнахме, ние сме единствения представител на Макрон за България. Това не е политика на фирмата. Мен не е ясно, че в момента ме крепят резултатите. В момента, в който нямаш резултат, всяка една уважаваща фирма, себе си фирма, в стремежа си да завоюва и отвоюва по-голям пазарен дял, тя първата работа е да увеличи броя на партньорите си в дадена страна. Вие реално казвате първите 3 години, че
трудно сте стигали до реално успеха, може би за големите сделки, но как така стана за може би 1 година, 2 години направихте точно тези големи сделки, които са дългосрочни? Натрупване във времето, опит, от друга гледна точка и съдба. Аз лично вярвам, че нещата не се случват, защото някой просто е излъгал целия свят или е станал най-добрия. Те са просто трябва да се случат. Някой път, колкото и да искаш нещо, то няма да се случи, защото не му е било писано. Така че аз съм радостен, че се случиха нещата. Еми какво? Слезки договора беше прекратен по тяхна вина. Юли месец и септември месец ЦСК с тях имахме вече разговори и ни извикаха да продължим разговорите. Така облекахме ЦСК. В началото на следващата година, в последния момент преди новото първенство, дойде ред и на Ботев Пловдив. Там също са водени дългогодишни разговори, докато стигнем момента да ги обличаме. Така че Спомня си, че имахте една агресивна кампания Ела, питни и сравни. Вярвате ли, че качеството на Макрон е по-добре от глобални марки, които са лидери на пазара? Може да ги спомена на Nike, Adidas. Значи, ти ме обиждаш, ако ме питаш, вярваш ли? Значи, въпреки, че чисто философски погледнато няма една истина или истината не съществува, това е факт. И който бяга от този факт, е добре дошъл да го запозная с различни видове екипировки и тогава вече съм сигурен, че той ще се съгласи. Това, което наблюдавам аз, понеже съм фен на спорта, че и което съм научил и от вас, е, че реално Макрон набляга хем на качеството, хем на оригиналността, което липсва при марки като Nike и Adidas. И лично вие сте ми показвали, примерно 10 национални отбора с един и същи модел играят, само реално шарките са не само сменени. Национални, клубни такива, даже в телефона ми мога сега да ги покажа снимките. Значи аз не искам да говоря за другите. Всеки да се оправя както може и както знае. Това, което трябва да се отбележи е, че за разлика от трите големи фирми, които имат поне 2 нива фланелки, примерно за футболните отбори, едно ниво, което играят футболистите на терена и друго ниво за феновете, където, примерно, нивата са, грубо казано, 90 евро за фенове, 150 минимум евро за фланелки, с които играят футболистите. Качествата на двете фланелки са драматични, докато при нас феновете получават това, с което играе първия отбор. Тоест, ние нямаме реплики. Ние нямаме реплики. Може би тук в момента да спомена, да, ама вие не обличате отбор от топ 20 в Европа. Да, не обличаме. И си има просто резонно обяснение, защото примерно, ако вземем Nike, и на Nike 60% от бизнеса са обувки. Ако добавите вътре running, фитнес и SIE, футбола при тях е минимална част. Те не обличат футболните отбори, защото видиш ли много обичат футбола, феновете на футбола е да им дадат най-добрата екипировка. Те ги обличат, за да си продават рънинга, фитнеса и обувките. Това може някой да не се съгласи с мен, но аз твърда това нещо. Така че това е причината. Все пак Макрон виждаме, че обличат съдиите на Шампионска лига. Ами да, значи не само съдиите на Шампионска лига. Да. Значи ние имаме, даже преподписахме наскоро договор за пълно обличане на всички рефери на УЕФА. Мъже, жени и така нататък. Тоест, ние сме представени в всеки един международен матч под егидата на УЕФА. Най-малкото като съди. Освен това, испанските съдии, примерно, не само българските, но те също са с Макрон. Ла Лига и Сегунда и така нататък. Преди година или две подписахме, ние обичаме и съдиите на Конкакаф.
Тоест покрихме и Америка, северна и южна. Така че това е една ниша, където тук е разликата. Значи Макрон има няколко ключови предимства спрямо конкуренцията. Едното е стремежа за удовлетворяване всички претенции на клиентските нужди на клуба. Тоест Макрон влага цялата си душа, възможности в изработка на екипна фанелка на национален отбор на Сан Марино преди време и в същото време, да кажем, на Реал Сосиедад или на Болония. Инвестира еднакви средства, и то създава уникални продукти. Не при избор от 2-3 варианта той да си избере единия и просто да смени зеленото с жълто или червеното с синьо. Тоест уникален продукт, уникален дизайн, tailor-made, изпълнявайки максимално желанията на клиента. И тук, между другото, идва ролята и на клиента. Тоест, без да навлизам в детайли, смея да твърда, че има много големи отбори, не български, чието фанелки са не толкова добри, колкото фанелките, които ние сме направили за български отбори. Тоест, ако клиента не е достатъчно взискателен, той няма да получи точно защото те върха. Да, върха. Но ако ти си достатъчно взискателен, Макрон ще направят всичко възможно да ти дадат и да направиш някакъв топ продукт. Тоест, бихте ли го сравнили даже и с италианската мода и зашиването на костюми? Нещо подобно бихте ли казали, че има тук? Имайки причини Макрон и италианската мода, това е клише, защото пък, ако говорим за Италия, там трябва да я разделиме на северна, южна. Да, трябва да се отбележи, че седалището на Макрон е в Болония, което се намира в северна Италия. Където е модата? Да, защото, примерно, аз обикновено обичам да се шегувам, че на юг от Рим капитализма още не е дошъл. Те имат имам сериозни не съмнения, впечатления, за да твърдя, че те по-скоро са на границата на рабовладелския строй. Такъв документален филм гледах наскоро, където изглеждаше плашещо положението, особено на малките бизнеси там, но общо това е проблем, може би, на държавата. За кръстника няма да говорим. Не говорим за кръстника. Те го познават. Добре. Нека се върнем в началото на работния ви път. Когато се бяхме запознали, бяхте разказали, че сте били в лидерска технологична компания. Бихте ли разказали как от технологична компания влизате в сектора, в спортния сектор? Как се случи това? Значи, това е предмет на отделна книга. Аз още на времето, като напуснах IT сектора, бях казал, че ще напиша книга. Сигурно някои им се настръхват кожата. Мога много неща да разкажа. Сега след толкова години трябва да пиша книга след време и за спорта в България. Попаднах случайно. Когато завърших 1992 година Икономическия институт в Прага и се върнах, завършил съм външна търговия, външно-икономически връзки с 5 езика. Връщаш се в България и заварваш първото правителство на СДС. Беха затворили всички външно-търговски дружества на България в чужбина. Тоест един млад дихател като мен се връща тогава и всички корифеи в външната търговия на България, уволнени от къде ли не по света, са струпани в София и как да си намериш работа. Абсолютно невъзможно. Първата ми работа беше 8 часа. Един ден работих и казах, че няма да продължа там. На второто място работих 3 месеца
но пък успях да направя една сделка търговска от А до Я. Тоест, проучване на пазар, поръчка, доставка, обмитяване лично на митница и така нататък. И след това попаднах в IT сектора, нещо тотално различно. И самото ми назначение тогава беше не в крак с модата. Това коя година? 9-3 може би. Там се развиват нещата. 9-3. Хората да разберат, че IT сектора не е на 10 години. Да. 9-3. Защото в IT сектора работеха над 90% само хора завършили МЕИ. Тук не искам да правя анализи на това, кой институт, какъв тип хора произвежда, но беше странно и нетрадиционно. Беше ми трудно много в началото, защото в края на краищата всеки бизнес има своите специфики. Да, на пръв поглед е едно и също дали ще продаваш краставици или компютри, защото в края на краищата търговията не се учи. Колкото и да я учиш, нямаш ли го в сърцето, отвътре да те движи, това са неща, които не се учат. Или го имаш този нюх, с него и хъса, емоцията и е малко на сила. Така че първо започнах като търговски директор в една дистрибуторска компания към Alpha Link, се казваше към Express Consult Holding. После взех и позицията на изпълнителен директор. Смея да твърда, че съм участвал в налагането на основите на дистрибуцията в България, тъй като фирмата беше една от първите, които без да смесва каналите, остана да работи изключително само в дистрибуционна сфера, без да работи с крайен клиент. По това време много фирми се опитваха да правят това нещо, но смесвайки каналите, хем да правят дистрибуция, хем да продават на крайен клиент, не успяваха да дадат достатъчната сигурност на дистрибутора, че няма да ги прецакаш при крайния клиент. Не знам дали ме разбираш какво искам да кажа. Като цяло, и аз, бидейки търговец, разбирам. И смея да твърда, че там ние поставихме тия първите стъпки, и тук става въпрос за дистрибуция на Toshiba, на Fujitsu, на Oki. Какви продукти? Toshiba, копирни машини, факсове, след това станахме представителите на ПВП дивизията. Значи аз 2001 година, мисля, ако не ме лъжи, или 2002, но мисля, че е 2001, ние взехме 3 златни медала на един пловдивски панаир, нещо, което сме с 3 различни фирми, което още не е правено от никой в България. Бихте ли разказали малко повече? Toshiba тогава, примерно, взехме 2001 година, преди 24 години. Експоната, който спечели, един от експонатите, които спечели златен медал, беше 50-инчова плазма на Toshiba. И след това ми беше в кабинета. Ако ме питате колко след това продадох такива продукти, зеро. Нищо. Тогава бяха много скъпи, доколкото... Значи те си бяха доставна цена, може би някъде 15 000 марки тогава на уния години, но проблема не беше само това. Проблема, това е част от книгата, проблема е такъв, че тогава имаше мита и мониторите бяха с 0% мито, а мониторите с тунер, каквото е телевизора, бяха с 15% мито. И ако се върне някой назад да види колко, че не са вкарвани телевизори в уния години, се вкарваха само монитори, мога да разбера, че в момент, когато си 15% назад на границата, факта, т.е. вероятността да продадеш нещо, рязко спада. Разбирам. Printronix спечелихме тогава също златен медал с тия банковите принтери, където се печатат банковите извлечения. И спомням тогава, че практически, когато трябваше да правя презентацията пред комисията на Пловдивския панаир, която определяше кои ще бъдат златните медали,
Това беше принтер, който мисля, че печаташе 1500 линии в минута. И бързо. Огромна скорост, да. Огромна скорост. И аз просто сложих отгоре върху... спуснахме го на максимална скорост, сложих една монета от една марка или 1 лев, вече не си спомням, да стои вертикално на тънката част и тя не падна. Да демонстрирам, че няма никакви вибрации. И така, хубави години бяха. Години, в когато, примерно, имаше и маркетингови бюджети, къдещо, което сега го няма. Септември месец идваше, примерно, Тошиба даваше таргетите, задачите, какво трябва да се изпълни до края на март, тяхната финансова година свършваше. И даваше един огромен маркетингов бюджет, който вече тия години ги няма. И бидейки професионалист в тази сфера, какво ви накара да смените така рязко вашия начин на изхранване? Живота ме накара. Живота ме накара. Аз си обичах работата. Това също част от отдел. 2 глави в книгата. Обичах си работата. Продаваха ни фирмата. Продаваха ни фирмата. Сбиха се 2 групировки на държавна сигурност. И се промени ситуацията. Всъщност, аз напуснах сектора. Всъщност, офиса ни тогава беше в бизнес парк. Ние бяхме един от първите наематели на бизнес парка. Тогава договора си го подписах с лицето Плевнелиев, което по-късно стана президент. Той бил инвеститор там? Не, той беше шеф на бизнес парк. И на една сбирка на шефовете на компаниите в холдинга, аз си позволих на единия от новите собственици да му кажа, че има много боб да изяде, докато се отзове в позиция той да ме учи мене как се прави този бизнес. И така един ден дойдоха 7 човека да ми кажат, че не ми продължават договора за управление. Разбира се, един от тях ми изпрати съобщение, че идват. Така че аз го очаквах и бях готов. Изнесах се пак да работя в същия бранш, вече самостоятелно. Удариха ме по друг параграф с един запис на заповед. И с това се справих. Накрая след 6-7 месеца се срещнахме. Аз скъсах моя документ, който имах срещу тях. Те скъсаха техния документ, който имаха срещу мене и аз се насочих към Китай. Жена ми беше започнала да пътува през това време. Тя се занимаваше с детски облекла и обувки и така нататък. И така, 2003 може би се озовах в Китай за първи път. Пак с идеята, че ще пазарувам IT неща. И тоест техника пак сте... Да, пак в този сектор, защото аз го познавах. Нали? Като търговец, обаче... Но... Всъщност, там, когато обаче отидеш на по-ниски нива, вече виждаш, че въпреки, че в Китай са производствата, тогава имаше Pentium 3, 4 и така нататък се водеха. И това, което можеше на по-ниско ниво, не влизайки чак на ниво фабрики, нали? Защото там си изискат вече големи обеми, ти виждаш, че там достъпни са чипове от едно поколение назад. Тоест всичките нови неща не са достъпни на пазара и така преминах към мъжкия текстил. Стоки за мъжа. Какво ли не съм вкарвал от Китай, като започнеш от сауни, дивани и така. На място сте ходили там още преди 20 години? На 6-7 години всеки 2 месеца съм бил 10 дена в Китай. И се уморих. Какво беше тогава? Има ли нещо общо с това, което ниво е Китай в момента? Или тогава тепърва се стартираше реално този бум, който е в Китай?
Значи, то е бум, да, може да се каже, че се е стартирал, защото първите ми впечатления от Китай са 99-та година. Тогава по линия на Тошиба спечелихме, т.е. изпълнихме си таргета за годината, плана, за който трябваше да изпълним за годината. Даже и те имаше всяка година, организираха Toshiba Top Team, т.е. между 140 и 180 в различните години най-добри търговци на Toshiba от цяла Европа ни събираха някъде по света за 10 дни. Преди това беше за 2 седмици. И 99-та година ни събраха в 5 дни в Китай, 5 дни в Тайланд. И в Тайланд тогава получихме една от трите големи награди на Toshiba за дистрибуционни мрежи с най-висок ръст в проценти. Първите 5 дни бяха в Китай. Огромна е разликата. Огромна е разликата. Дръпнаха хората много и то благодарение на лакомията на някои производители, които по-късно казват, че видиш и те им откраднали ноу-хау. Да, защото аз си спомням 99-та година някой ни разказваше тогава случка, беше дошла немска делегация, ама ние искаме да продаваме Мерцедес, ама много са ви високи митата. Китайците ме казали, там има свободна земя, ще ви дадем, напред си завод тук и продавайте. И така те започнаха да открият заводи и в същото време примерно на 1500 км оттам вечерта, след като е направено нещо на позицията на завода, да кажем, на немската компания, някой сяда и пише доклад, какво е направено днес. И на следващия ден китайците на 1500 км го правят същото. И чакат инструкциите в края на деня, какво е направено днес на ония обект, за да го направят те утре там. И така. Така като тайни агенти, шпиони или... Ама не е толкова шпиони, че ти не можеш да си внесеш и работниците. Все някой китаец там трябва да бъде на този обект, било като шофьор, било като охрана, било като нещо друго. Така че не е да кажеш тежък шпионски роман. Просто живот. И спрямо това, което виждате и това, че сте предприемач вие по сърце, душа, тяло, какво смятате, че бъдещето на европейските производства и американските производства? То малко е политически въпрос, но примерно от опита ми с други бизнес контакти имам информация, че много заводи, дори нови в Германия, примерно затварят, защото те не са конкурентно способни на, да кажем, заводи дори не само от Китай, но може би и Пакистан и други такива държави. Какво ви е мнението? Това е тежка тема. Първо трябва да се разделят двете неща, Европа и Щатите, защото са два различни случая. Нека за Европа тогава защото там в момента много неща се случват в Америка. За Европа в момента нищо добро не мога да кажа. За съжаление. Много хора ще кажат, ама ходи в Русия. Тук не става въпрос ходи в Русия. Тук става въпрос за една реална оценка как една уникална зона от света, богата с история, с изкуство, с възможности, с патенти, в един момент отива на кино. Защото аз напълно съм съгласен с тебе, че както се движат нещата, в много скоро време Европа ще бъде трета дупка на кавала. И какво е бъдещето за Европа? Туризъм. Значи, на много хора няма да им се хареса това, което ще го кажа, т.е. което няма да кажа, и затова няма да го кажа. Просто ще кажа други неща. Какво се случва? Моята теория, какво се случва в момента? Значи, преди години прочетох една книга на Жак Атали, Кратка история на бъдещето. Значи, тя е писана преди кризата 2008. Жак Атали е икономически съветник на Саркози. На времето президент на Франция. Там има една комисия Атали на времето,
която Саркози създава, която задачата е да направи оценка, анализ и предложение за това как френската икономика да стане по-конкурентно способна. Между другото, там за първи път влиза и лицето Макрон в цялата политика, не марката Макрон. Да. Френския президент след това. Мисля, че даже по това време той още не е напуснал Ротшилд Банк Париж. Комисията между другото, вади изводи, които в момента и последните години бяха направени. Значи комисията вади изводи, че пътя е да се вкара ефтина работна ръка отвън, като не и се даде възможност да се сдружава в профсъюзи, които и да и защитават правата, урязване на социални разходи и така нататък. В уния години това е изключително крайно и взимат решение, че не е времето, когато да го вкарат в действие. След това, нали, Меркел викаше, елате тук, и тръгнаха ордите. И сега се чудят какво да правят. В тая книга той прави анализ на последните 1000 години от световната история. И се оказва, че тези 1000 години са разделени на 10 цикъла от по 100 години. На всеки 100 години той се сменя световно-икономическия център на света. Тоест планирано. Не планирано. Това е историята. Това е историята. Това са циклите. И тук, и още тогава, той обсъжда в книгата си кой ще бъде новия световно-икономически център. И Китай се споменава там като такава опция. И то точно се говори за тия втората половина на 20-те години на нашия век. Коя книга е написана? Коя година е написана книгата? 2008-2007, някъде преди първата криза е написана. И проследявайки тия 10 цикъла от по 100 години, значи там има няколко неоспорими факта. Първо, на 100 години се сменят и почти няма случаи, практически няма случаи, в който стария център да е запазил силни позиции в следващите 100 години. Тоест смяна на управление, буквално. И моето разбиране на това, което се случва в света е, Тръмп в момента се опитва да договори по-добри позиции на щатите през следващите 100 години. Това е моето разбиране. Сега да кажем, че затваряме цикъл. Може би след Втората световна война започва новият цикъл от 100 години. Може би след Втората световна война може. Не, то още, значи 100 години. Там отиваме. Първата. След първата. След първата. Да. След първата. Така че и той, виждате, че съвсем безкомпромисно търси защита на интересите на щатите. Европа. Аз лично дори не мога да следя колко много промени се случват в момента. Европа въобще не го касае. И докато се лута Европа, щатите ще се оправят, БРИКС ще се оправят и ние ще се чуем какво правиме. Аз отдавна не съм оптимист. Защото ако тръгна да правя анализи на това, какво се случва и да влизам в детайли, то просто стигаш до там, си теглиш куршума. Ако се оглеждаш и анализираш твърде много. Това, което ме крепи е, че аз съм непоправим с непоправим оптимизъм в зоната, където мога да влияе. И там съм концентриран. Това е, може би, моят начин да успявам да се спася от всичко наоколо. Дайте да се върнем към вашия бизнес. Реално това, което тук що казахте. Вие последните години виждам, че много се дигитализирате. Тоест, хванахте точно, може би, тренда, когато всички бизнеси се дигитализираха. Разкажете за вашия опит. Какви са ви амбициите? Имайки дигитално присъствие, оптимизирайки, дори виждам самия Google бизнес профил на магазина ви Макрон, има само
оценки от 5, нито една критика, може би. Имаме което една видяхме. критика на едно латино, който се беше обидило, че не го пуснали в моята стая. Където стават B2B Да. срещите. Дигитализацията, изкуственият интелект са неща, които първо са много модерни. Всеки говори за това. В същото време аз не мисля, че това е нещо, което е мана небесна и ще реши всички проблеми, които имаме. Опита ми от работата в IT сектора определено ми е от полза. Било при работа с интерактивни модели, с по-разчупено, може би, и начин на мислене, работата с компютър, работата с различни програми. Определено помага. Ето, например, ние може да се каже, че миналия месец вече минахме поредната трансформация, търсейки най-добрата организационна хардуерна и софтуерна база на фирмата. Тоест в момента ERP системата ни е онлайн магазина ни и ERP системата са ни едно цяло. Имахме преди варианти, примерно ERP система, отделно в WooCommerce онлайн магазин, връзки между тях двете. В общи линии не е 100% надежно, защото на едното място, като се направи апдейт, обикновено крашва връзките между отделните елементи. Сега вече от 1 август системата ни е една. Всичко е вътре в едно. И онлайн, и ERP, CRM система. Вкарали сме, имаме бар скенер, т.е. баркод in, баркод out и на влизане и на излизане в фирмата. Нещо, което не на много места го имат колегите. Опитваме се да сме в крак с времето, както и по отношение на брандирането, да се използват нови технологии. Наскоро, примерно, ползвах и услугите на ChatGPT. Търсех... Започнахме да продаваме един вид едни устройства, за които стигнах до извода, че трябва да има обучение. Тоест, много български треньори ги имат, но не знаят как да ги ползват. Или, примерно, имаш някакво скъпо устройство, което струва 20 000 евро, или решение, и ти го използваш като, пак с хипербола ще го кажа, не ме разбирайте буквално, ти го използваш за хронометър. Така стигна до извода, че трябва да им се правят обучение. И когато не си специалист в нещо, би трябвало да си намериш учебниците, да четеш и да направиш програма на обучение, за да им сдъвкаш познанието и да дадеш решение готово. Да. Ами зададох този въпрос на ChatGPT, той го направи за 0 време. Така че определено има места, където е изключително полезен. В същото време, към днешна дата, човешкият контакт е от невероятно, все още от невероятно значение, особено в нашия вид бизнес. Може би есенциално. Аз на много хора съм им казал, защото ние отиваме в една много далечна крайност. Търгуването само през интернет, ако става въпрос за примерно кюлчета злато, то е ясно, то чистота, форма, грамаж, тук не може да има разлики. Докато когато става въпрос за артикул, не го ли пипнеш на живо, ти не можеш да разбереш материя, да видиш дизайн, реален цвят, кройка. Същото е и когато преговаряте. Особено като говорим за... Един търговец, за да направи сделка, той първо трябва да продаде себе си.
Значи ти продадеш ли себе си, след това мога да му продадеш на клиента абсолютно всичко. Аз, примерно, 99-та година ти казах за това посещение в Китай и Тайланд. Значи, 98-99 година ние от Тошиба аз извиках, ми беха дали учител по продажби. Значи ние сме правили на дилърите на Тошиба тогава обучение как да затварят сделки. Имаше 15 сигурно начина за затваряне на сделки. Някои хора са изкарват пари с това, защото ги описват и видиш ли най-голямата работа. Аз съм ги правил тия обучения 99-та година. После почнах сам да ги правя. В зависимост от ситуациите ти имаш примерно 15 начина как да затвориш сделката. С един или друг, с едно или друго клише или отработен вариант. Това го знам като информация дори от собственици на бизнес и други, че реално края на 90-те, началото на 2000-та много се инвестирал в това обучение на търговци, което в момента аз не го виждам. Това не е ли странно, че общо взето казваш, ето продукта, почни да продаваш, няма такива стъпки, няма такъв дълъг процес на внедряване, на обучение на този персонал. Има ли разлика? Вие наблюдавате ли нещо? Значи, разлика има. Примерно, тогава това беше масова практика. Да обучиш, да му дадеш знанието, да го пуснеш в полето да работи. Примерно тогава, като ни изпратиха този шотландски учител по продажби, с него съм имал страшно много спорове как да ги правим тия обучения в България, защото има едно понятие cold calls и той казваше, примерно търговците в Англия им дават картата на Лондон, разграфявате на сегменти, всеки търговец си получава сегмента и тръгва от врата на врата. Аз му казвам, че ще убият тук. Нощно на втората врата ще изхвърлят. Да измислиме нещо различно. Имаше го това нещо. Той тогава съгласи ли се, че има разлика за български и английски пазар? Не се съгласи, но в един момент, когато пак стигаме до там, покриват ли те резултатите, те се съгласяват с теб. Защото практически все по-математическа става оценката на твоята работа. Те работят с едни файлове, искат да видят цифрите на оборотите, като не ги виждат, не ги интересува нищо, какво се случва отзад. Давам ти пример, примерно, как те определят бюджета на България. Не бюджета, а таргета на България. На това, което ние трябва да продадем в България. Взимат Гърция, примерно, и казват, Гърция е 10 милиона и половина, вие сте 7 милиона, значи 70% от техния оборот. Така, да. Вие трябва да правите 70% от техния. Ама него не го интересува, че примерно минимална работна заплата тук е 500, там е 1000 евро. Не го интересува нищо. Той си гледа цифрите, което е нормално. Нали? Всички лиснати на борсата, инвеститорите чакат репортите за печалбата за 3 месеца и така нататък. Но в края на краищата за всеки един резултат, за всяка една цифра стоят много неща, които за да се случат добри резултати, трябва да се вземат в предвид. В България, примерно, съм сигурен и утвърда, че готови решения отвън и икономически, и търговски, и всякакви не работят. Трябва по някакъв начин да ги пречупиш, за да отговарят на действителността в България, да отговарят на менталитета на българина, за да може да бъде успешен даден проект. При мен често идват клиенти, които казват, искам да продавам, да кажем, в Испания, в Германия, в Англия, в Румъния. Това, което аз обяснявам е, че има много голяма разлика между българския потребител и този, който е в Западна Европа, дори в Румъния, може би са много по-дигитализирани от много повече време, средната работна заплата е по-висока. И аз съм фен по-скоро на локализирания маркетинг с тип отворен офис там с местни хора, които да помогнат да се внедри дадения продукт, но това не го разбират. Значи, Балканите не са добър пример. Значи, тук не е случайно Стара Европа се постарала да ни озлоби един срещу друг.
Тук на Балканите почти нищо не се случва нормално. В най-различни сектори са се опитвали, примерно, български компании да правят бизнес в съседните държави или, примерно, гръцки или румънски компании да станат силни тук. Значи, това, че те са силни и там, значи и в IT сектора се връщам. Германус, румънски дистрибутори опитваха се да влезат в България. Менталитета, емоцията на пазара е друга. Значи, той не иска да купува, иска да си купи от родното. Дистрибуторче, нали, или представител. Така че Балканите са малко по-различно, но като цяло, да, хубаво да излеземе на чужди пазари, ама аз 15 години чакам момента един от българските, да кажем, или да се намери представител на спедиторска компания, която да ми даде добра цена да продавам фанелка, примерно на български отбор в чужбина. Значи, като си купуваш фанелка от чужбина, те 10 евро ти искат, нали? И ти я доставят. Аз трябваше да им искам през DHL или TNT, трябваше да им искам по 50 евро за фанелка. Аз си им обяснявам, хора, не сме конкурентни по този начин. И сега накрая го взех решението, свързах се с един fulfillment склад. Не използвам складовите услуги, но им използвам само решението за изпращане. Тоест, използвам ги тех само като куриер, за да мога да предложа добра цена навън. Но тук вече това нещо, за да бизнеса да няма този проблем, тук трябва да има и правителство на местото си, което сега накрая ще защитава интереса на тия хора. Да тропне стрелки, да каже. Защото в края на края това е дискриминация. Това е дискриминация на родния производител. Ти просто го лишаваш с такива, каквито бяха. Нали? Променят се нещата. Аз говоря за преди време. Окей, хубаво си част от Европейския съюз, свободно движение на хора и капитали. Придвижи си, един си я придвижва фанелката за 10 евро, ти трябва да я придвижиш за 50-60. Кой ще я купи? Никой. Оправи се. Така ни казват. Бих искал да минем към една любима за нас двамата тема – персонал. Какво смятате за настоящия персонал в България? Има ли трудности в този сектор? Като цяло в сектора предприемаческата ниша, има ли проблем с набирането на кадри? Служете червена точка. Набиваш ме по най-щекотливата тема. Отказал съм се въобще вече да мисля за персонал. Персонал няма. България по начина, по който върви, няма да има скоро време. И въпреки, че мога да съм конкретен, давайки пример за силови структури и за превозвачески такива, в България към днешна дата да си намериш персонала е кауза пердута. И аз лично вече съм се отказал да търся това, което искам. Взимам това, което мога да си позволя. Наблягам на качество, наблягам на това не да продавам спортна екипировка, да произвеждам доволни клиенти, които остават с мен и ми правят референции за други. Един от най-големите проблеми в България, че никой не може да държи дълго време високо ниво. И когато смея да твърда, ние сме го държали това високо ниво в продължение на вече 16 години, то почва да ти носи. Аз не ходя и не обикалям, ама дай да те облека. Нали, много съм добър. Аз стоя в офиса реално, напукна всичките книги да ги пише и хората идват и ми се обаждат, искаме да ни облечеш. Аз не казвам, че така всеки трябва да го прави, нали, да не прави активни действия. Но давам пример, че и това е възможно. Значи, докато в България има огромни маси от хора, които
осигуровките им ги плащаме ние, средния и малък бизнес, ще е така. Няма как да има една огромна прослойка, която да им увеличават заплатите с 20-30% и в същото време нито държавата като работодател, нито те самия си плащат осигуровките. Кой плаща тия осигуровки? Плащаме ги ние с тебе. Що? Защото ако ги сложат осигуровките в бюджета на държавата, бюджета ще гръмне и не 3% ще отидат на не знам колко си процента дефицит. Не е удобно. Не е политически коректно. Не е изборно приятно. И това е ситуацията. България умира. Защото по този начин ние вървиме надолу. Погледни какво се случва наоколо. Внасяме работна ръка отвън. Помниш, това, ти казах, питам и гостите. ти казах това за Жаката ли? Още кога са го направили този извод? Вкарваме работна ръка отвън. В момента има такива много фирми даже в България. Питаше ме и за дигитализацията. Извинявай ме, човек, масата от българчетата в момента не знаят какво е Excel. Те не са свикнали да разсъждават и питат чат GPT. Или Google да им каже нещо. Трудно е. Трудно е и решение няма. Аз съжалявам, че станах малко по-емоционален, но решение аз не виждам. Макрон има ли бъдеще, ако вие не сте управител и решите да спрете да се занимавате? Не, Макрон е в момента Макрон България говори. Много хелти компания като цяло. Макрон е не само, между другото, това, което ние не го казахме, това, което ни отличава от другите на пазара, освен този стремеж да се удовлетворят максимално изискванията на клиента, да се направи уникален продукт, основната сила на Макрон е и огромните складови наличности вътре в Европа. Докато в големите гиганти в този вид бизнес отговорността за склада, риска за склада е пренесен върху дистрибуторите, локалните, които за да имат стока трябва да са поръчали и платили 6-7 месеца предварително. При Макрон това не е така. Ние имаме огромни складове вътре в сте ми показвали, съм бил много впечатлен. И даже в момента ние правиме втори склад и удвояваме практически складовите наличности през януари до година. Така че бъдеще има, тук трябва да има страст, любов, да се стремиш всеки ден, всеки следващ ден може би, по-добър от грешен ми беше въпрос. Ще продължи ли да се облича ЦСК Ботев Пловдив в България, ако вие не сте представител на марката Макрон? Ще има ли кой да го поеме това като комуникация? Ще успее ли да се справи някой, който е подчинен на вас? На този въпрос не искам да отговоря. Всичко е възможно. Значи незаменими хора няма. Далеч съм от тая мисъл да се издигне в светия или в някакъв специален човек. Аз просто съм една емоционална личност, казах го преди малко, която се стреми всеки следващ ден да е по-добра от предишния, така смея да твърда и сериозни принципи. Не правя с много неща компромиси. Научил съм се отдавна да казвам не, което също много от младите хора не са го научили. А това е едно от най-важните неща в живота, да се научиш да казваш не, когато трябва. Какво и как ще се случи, или е писано да се случи, или не е писано да се случи. В същото време, като завършък на разговора ни в тази насока, която ме попита ти, искам да кажа, че това, което съм направил, за IT сектора не говоря, въпреки че тогава имах най-висок пазарен дял в продажбите на копирни машини в един сегмент на Toshiba в целия свят. В целия свят? В целия свят имах най-висок процент пазарен дял в този сегмент. Та идеята ми е трябва да идвам преди 16 години от нищото и след 12 години си облекал 4 отбора в А група, всички съди и националния отбор.
Значи, това нещо не мога да го направя в нито една държава по света. Някой, който дори да е бил спортист, от нищото идва и прави това нещо. Наистина е страхотно постижение. Не, значи, то звучи много добре, но то си има и причини защо се е случило. Защото средата е била така. Защото в нашата среда малко трябва да направиш усилие, впечатление, за да се откроиш от масата. И ако си достатъчно добър да поддържаш това ниво дълго време, то стои. Иначе си маса. Това ли ви е главният съвет към другите собственици на бизнеси? Значи, това е. Дръжи високо ниво дълго непрекъснато. Стреми се да всеки следващ ден да си по-добър от предишния и бъди различен. И търси ефикасност. Go out of the box, защото иначе си масата. Ами те сега го беха казали за срещата. Вика, ако вика не си на дадена среща да участваш, то значи си в менюто. Значи среща ми не бъди менюто. Аз лично бих ви посъветвал да последвате Георги Гергиев в неговите социални профили. Със сигурност много интересни публикации споделя. Това е един истински маркетолог в думата на маркетолога. Създава емоция в хората и ги кара да купуват. Наистина поздравления за това нещо. Има един подарък от компанията Pinnacle, който може да сложите в офиса на Макрон. Това е NFC карта, доближава се до телефона, когато се настрои и общо взето ви помага да стимулирате ревютата си в Google бизнес профила в Macron Sport Hub. Благодаря. Поздравления за интервюто и благодаря много. И аз благодаря.